Сега, да обобщим нещата. До сега, what the fuck? Ти не сме ли? Стоп, чакай ми пише, че да цъкаме. Може и сега да цъкаме с него. Така, значи, бях утре жадния, подгоен, не ви излязох, за да дойде той да ми даде вода. Влязох пак. На Military Base трябваше да отида до Вибор, да намеря чешма. Докато намери чешма, мина съм 1 час. След това дойде до мен, нали, даде ми вода. И се оказа, че още съм жален. И трябваше да бягаме из Вибор да се върнем пак до чешмата. Чух стъпки май. Че? Ваби, че не мърдаш. Не мърдам. Аз май чу. Окей, не мърдай. Аз гледам прозореца. В никакъв случай не се покажа по някакъв начин оттам откъдето аз виждам, защото ще убя. Окей. Просто съм много напрегнат. Окей, няма проблем. Фак, глиша ми дропна в пъсъто до 3 нещо. Споко ще се оправяме. Само не мърдай. Окей. Окей, мисля, че той не е бил един човек. Върни се нов пъса, брат. Се нова пъса, фак. Чай ще паза. Секунд. Все ще се оправя. Аре, Ти виж от тази страна. трябва да се оправя. Ма, чух стъпки, почти сигурен съм. Окей, да, ти гледай тази страна, пък аз ще гледам тази врата отсам. Докато е по-към мен. Аз гледам прозореца където са. Още ми върси на фокуса, за какво ми върси? Да, оправим се. Всичко наред. Живота е прекрасен. Тя де са скачили на фабриката. Та, общо взето сме толкова напрегнати, защото наподгоняха някакви пичови и настреляха, докато аз умрах от дехидратация. Беше много странно. И нагониха зомбита, да. Общо взето беше напишено. Целяхме се. В последния момент се оказа, че сме се стъфнали. Да. Аз още не съм хилти, ама... Какво спре? Я легни направо, аз си гледам вратата, аз спокойно, няма се представяш. Аз гледам тази твоята. Да не се вижда кълъщник. Моят кълъщник, дали има някакъв шанс се вижда тук? През вратата. През прозорец? Да, през прозорец. Не. Ама, ти като само може да се виждаш от там. От този хълм. Кот. Чакай, се преместя. Фак. Да. Много съм. Ще това чух? Или беше от мен? Не знам, чух. Преди малко съм сигурен, че чух някакви... Още преди да стримам, чух някакви... стъпки навънка. Зомбите, дали правя след? Правят. Я чух се. Зад нея. Чух. Басен, колко е напред. Ники, ако искаш, може да видиш какво се случва в момента стрима в Twitch. Аз говоря се едно само на Фети. Фети са братия. Тихо е. Стрима. Фети са. Ще върти на един крак на диск. Чух. Какво беше? Чух стрел. Някакъв 3 стрела. Цяло разстреждам. Беше автоматично. Някакво бързо беше това. На мен... аз не го чух. Ма то понякога теста. Чай. От близко ли беше? Да, не, слушай. Само бяга на близко. Чу ли го това? Дишане някакво. Не, да, стреля беше ли някакво скърцане? Някакво скърцане беше. Бати. Ето че има някакви бекграунд звуци. На тебе напрегнат ли ти някакво? Бати напрегнат се. Това. Кажеш не. Тъпто е, че има някакви бекграунд звуци, де са раднали от самата игра. Да, точно. Някоя... Да, той скърцане, и аз го чух тук, защото е бекграунд звук. Дано да се чу него. Едно. Окей, като някакви пълни идиоти.
Ако имаш... Ама не бе, ние нямаме избор, брат. Някъде тук са. Мисля, че са повече от един. Сега гледаш на граната. Аз съм граната, между другото. Да, не е фален тук. Що е тук? Ще тъпам. Това, ще гръм глата. Аз сега фъгъл беше. Сега гледаш биза. Аз се хапна и са малко. Ще ме пазиш? Ще се кача на оно и гогъмто. Чу. Да, като. Ето тук, че... че. Чай, Васко, я маза малко също. Че, идваш? Скари се да не се виждаш. Да, виж, тази врата се отваря. Да, бе, знам, но оттам ще на... Сладков. Виж, Аз също тук, идеално не, затвори тази врата, затвори. Тук са два... Мод на стенапната там, брат. Да, че не мога да мина. Затворя. И пазиш само ето и прозори, че аз съм тук. Сран. Те. И внимай да се пак тази врата. Да, аз съм тук, бро. Окей, ще хапна малко рис. Ете е за душата. Пак чух. Чай да ми го взеш си, ле. Не бе, не ицам сам. Че пак цевя. Ще ги чеш, че не съм играл в Дейзи. Помниш ли не искам бальця? Биш ми, аз мисля. Да. Сега такъв. Аз не съм живота. Мен като ти на глата, окей. Не е на глад тя. Не, беше се. Окей, сега. Съм мисля, че трябва да... Така. Не е гадно ти напечено, така е. Васко, какво правиш там? Да прозорите се. Ще видя. Да, знам, аз направих си field distance по-голям да мога да виждам уж. Нищо не става. Че в една стая, какво искаш да изключи? Не, защото има нещо като гилчи през прозорец, сега виждам. Окей, аз предлагам сега да излезем. Какво ще кажеш? Мека? Че се направя 69. 69. Да. Па? Окей, готов си? Значи, отварям тази врата и бягам като луди на някъде. Хайде. Как те блъсна вратата? Мукве. Няма убийте, мърши, не мога бягам, брат, бъгна се. Окей, брат. Тук съм. Окей, седем. Я ви става фабрика да разгледам. Затварям вратата. Чекай, аз мая бях прекарал вратата. Мисля, че прекарата. Тук е мъжкото, Лодка. Аз съм махнал от този гайен град. Ела, бягай насам. Следвай, ма. Знам това място. Тук съм бил. Преди малко бях. Има колко е гигантски мапа, колко малко хора има в сервера и как все пак се натъкнахме на тях. Да, шанса на някакъв нега. Искаш в една барака, защото не бива някакво. Има по-голям шанс да не се падне ножка, брат. Да. Отваряй кеша. В момента бродкаствам в Steam. Ембърс 35 вкуса книга. Тук ма пепси. Чай, сега го спя. Да, има и препарат. Аз съм Energized Hydrated. Тук има дезинфектант. Сега си метат на гранта тук. Ще веса, брат. Дезинфектанта за кой беше? Той дезинфектант спрей за кой беше? Мога да спрей на раговете с дезинфектант. Дезинфектант. Окей, ай го добавям това печага, защото току-що осъзнах, че ми гледа стрима. Става много корект. Като стане леко върт. Или доста получил върт. Знаеш какво става. Че,
Чай, си... Хуткай сме. Ага, отварям, айде. Скараме край. Дейза не ще ми се пуска, бе, майко. Така. Така, сте. Натискам на присъединяване, излизаме и нищо повече не става. Не, пусни си действието ти на Change сервер. Също не, ти играеш с други сервер, като сменяш с сервер. Да, мисля, че на плея, ако не натиснеш, ще спа. Вали до Норд Уест ли ще ходим? Айде направим на Норд Уест. Ама, Вие развити ли сте? Да, имаме калашници, малашници. Вие закони да, ама то там, в смисъл, не е ли малко така тъпичко, като играете с малко хора, дете? Тъпичко, преди малко се решахме някакви пичове. Да, преди малко щяем получим инфаркт от напрежение. Не обичате ли да играете където има повече хора към си? Не, аз по принцип обичам да играя и Ваби ми се ще обича, обаче просто сега щях да умра от жажда и той дойде в този срок да ма... Не, просто буквално имаше една минута живот, защото беше толкова дехидратиран. Лесна, трябваше да намеря града, в който е, да отида. Това същия сервер, дето вчера играхме, или? Да. Ваби тук внимай, че вече му има хора. Така, трябваше да го намеря, нали? Не, първо трябваше да намеря чешма. Да напълня вода. Намерих чешма, после отивах, намерих го и него, къде би трябвало да спаваме. Те намерих писане и той се спава, нали? Хуса е тук. Тук как база се строят, бе? Той има много... Не мога да се строят бази. Искаш да кажеш, търсите си едно яко местенци и кои то? Да. Мисля, че има... Това чудо. Чакай, тихо. Окей, ние сме на мега PvP място, тук съм убивал сигурно най-много хора. Ето тук има барак. За почвието ми е чисто бял, някакъв чисто бял. Екран? Не знам. Тя действа, Ники. алфа версия. Не знам, Валя, вие иска, брат. Той от най-яките бараки. Затвори, има яка чанта. Като моите. Тук, не мога да вляза в това. Как не можеш? Някаква много ми да суп. Ама... Чух! Чухте ли като асансьор, брат? Не, това е отскъпа. Ти ли отвори, да? Окей, аз съм. Ще чуеш се? Да. Айде да намираме някое яко място за ито. Имам фляргън. Ама чуеш ли тия зомбите? Да, бе, да. Много спечат. Защото тъпото е, че ще разкарят. Арей са, я са пусни на брадва. Аз като цяла сма брада. Тук има такова, кажи го има пълнител за някакво от нашите оръжия. Моя го взема. Да, смисъл, не е такъв черен пълнител, ама е такъв пак със същи пътен. Така е.
Видял? Да, има патронки вътре. Пак ми дропна до едно паса. Няма пас. А, И само се намерим. къде отиде? Така само. Не помня това. Намерих пистолет и това дано да е ГОК. Да, ГОК намерих. Имам вече патрони за ГОК. Ба. Аз съм патрон. Значи, Вара, сега вземи, бягаме до това от среща. Затвора. Чуй? Окей, добре. Просто седем, Вау, фък зомби, пора го убиш. Окей. Имам направо цели пълнители патрони, бе. Ти пълнители имам. Окей. Че, да го бия са? Да, бе. Ма не иска лак. Не, с такова. Брат, че сме на най-идиотското място. Бе, само да разбера ни къде се срещнем. Ние сме само на летището, брат. Бая на преграцо. Да, като само. Не, спокойно, ще се срещнем. Окей, влизам вътре в затвора, там. Убил го? Да, убил го. Вътре съм. В една Окей. малка среща. Защото аз да знам да се разхождам ли по къщите. Аз го не затворя. Затвори. Чай, върни се, не рискай те, брат. Да, сори. Не, отивам по събите. Ти потърси горния етаж, аз притърсвам горния. Долния, де. Ти да притърси. Да, окей, долния етаж ще изглежда чист. Тук колко човека сме? Един, двама, трима, четири. Има си бая хора, между Чай, другото. ти върши сега, да? Не. Какво? Ти вариш в момента? Чай, се спрях. Да, ти се варя. Фък. Чуваш ли го? Не. Сега, ти ли върши сега? Сега спрях да варя. Чуваш го? Чай. Да, я пуши. Да, ти спи. Окей. Кога е зе? Да знам. Сега къде че? Че. През да съм. Просто бягай. Окей. Да отидем в тази гора, брат. Чай, ти е Нортвест, а? Какво? Ти къде? Не е Нортвест, а? Нортвест. Това е Нортвест? Да. Ама не, той е уникално малка част от него. Това отсреща е Нортвест. Това самолет ли е? Не е скайпа на това момче с чуя. Не, защото видях някакво. Нещо да ни бръмча. Малко. Да, ама не, аз... Не, Секунда, аз сега ще направя. Не, защото видях някакъв клон от някакво... Зомби, бягай. Да, реших, че има някакъв самолет, дете си излета. Не знам, те просто. Искаш да го тесме? Не, трябва. Окей. Сигурен съм. Как ме чувате? Да, сега. Супер. Гойна. Ча, ще го убия. Ще вая мутичката някъде. Ще да те отдага, брат. Да, май. Ще се го убия. Тя ще го убия с туе. Аз имам мия. Не, искам да го убия с туе. Махни се. Искам да го застря. Фъкър! Какво е? Ти ганите зоната. Баш караме коп, виж човек се видява. Не, ама някой пуша ме удря като е паднал. Чай, не случай, сега ти някакъв левитиращ. На един карах ли съм? Окей, много лънга. Така ма някакво зомби ще го убия. Да. Вау, сериозно не умря от това. Го грем пак. Окей, ти стана окорът. По-хубаво да го гремеш пак, защото... Фък. Не, споко. Аре. Чай, ще го убия. Махни се. Добре, бързо. Не, аз го... Ти го убия. Го грем един пак, защото... Добре, окей. Аз да си... Що с тикета, бача? Добре, да знаеш, че сега ми левитираш. Убил го, един път. Кръвни го. Левитираме още? Да, не, виж. Бай се, да. Тук ще огледаме с бинокъла. Range Finder, той... Как се спори? Да, знам, брат. Общо дето днеска тази вечер ще е малко по-чул, утре сутринта ще е по-голям ПП. Тая вечер е да лутнем този сервер напълно и да утре направо влизаме в пъмен.
Хубаво, пускам се. Ти се пусти на калашник и завигни и се оглежда, аз ще оглеждам с бинокъла. Чай, дай да не е тук, дай зад някой друго. Окей, аз съм аз съм за тези дороги, виж за тях. Окей. Май... Окей, едно зомби до тук, видях две зомбита. Ой, тук има някаква дупка в стената. Хеви краш! Какво? Стига. Окей, чай, аз пуша гледам стената, откъдето е зад нас. Защото има гигантска дупка. Да fuck? Скапан хеви краш, брат. Може да има МК, всякакви работи. Охо, не? Кучага. Само че може като нищо някой да го кемпи в момента. Окей, така ми изгледа чисто. Сега с някакви два отделни хора, дето не са познат някой да кемпят един същи хеликраш, ама са един друг. Някой да не знам какво става. Много зомбите има, това е само... Тъпичкото. Не, аз съм мутика. Заглушител е използва? Да, с заглушител мога ги убивам от толкова далече не сте. Окей, аз искам да добера един от нас. Знаеш кой ще доберам до хевито, ти ма пази. Ела в ейтел буш. Виж, ела ема. Окей. Виждаш му? Ти си гера преваля. Ти виждаш ма, Ники? Не. Гледай го. Пускаш. Окей, чай, къде е хеликраш? What the fuck? Васко, къде? Брат, няма го калашника. Да си го дропна там. Вау. Някъде съм дропнал AKM-а. Той заради това тъпо MP5. Значи сега... чай, помниш като са продал бично изъм. Да, ама не мисля, че... Също да. Да идем до тука, до там. Чай, ти огледай тука дърветата някъде, къде си извадих бинокъл, аз ще отида до там. Чу? Чакай си извадя бинокъл. Да, окей. И той MP5 направо го фъгам. Босма го. Чу, ма заглушител. Не, той заглушител мога го махна. Ти лутни се. Ти мога да ползваш на друго ли? Да, тук всичко се разгубя. Какво стана, Ники? Чай, първо малко. Вари ми с 55 фпс. Първо малко. Стига бе, брат, това почва манери. Схоза бе. Къде? Къде съм го дропнал? Чай, аз стрима бе, дали мога да се го видя на стрима? Ти къде си? Там на мястото, дето убил на зомби ли си? Да. Помниш къде точно го извадих? Беше тук в етия да бе там. Не, зомбито беше тук, пак ти беше някъде там. Как можах да се го дропна толкова му се радвах, Добре, май, просто да отим на хеликраша. На хеликраша да ги разкрия. Той е май от руските, брат. От кое? Тия руските тъпите. Що не пуши? Те има руски, американските от Сега руските. влезнам при вас. Моля се намерим. Ние сме на Нортвест. Чай, тук няма ли да можеш да намериш друг екил? Ние след колко време ще се намираме? Ами скоро би трябвало. Аз вече имам муниции и тия работи. Мисля, че мога, ама тъпото е няма с какво да се защитавам. Споко. Аз съм с калашник, ще ги разстрел. Просто да отидем, да не връщам като най-големите идиоти. Някакъв просто. Спокойно, тествам. Хубаво е да отидем до краш. До това е... Брат, 60 фпс. Добре, успокой се. Не бе, човек, не ти го... Да бе... Споко. Окей, знаеш, че не мога да се монтираш въобще, когато загубиш приятеля си на магистрала. Зад мене ли си? Да, за тя съм, ама... Чай, това зомби мога го убия с мотик.
Не, махти се, не ми отива отпреди. Махти се, махти се. Вече бягам някакъв мега. Я огрена още. Че? Так, тук идем. Чакай малко, вие близо ли сте до новия Не, бягай, сега. Само да питам, вие близо ли сте до новия събор? Горе-долу. Да, Значи чакам тук. дай каца. Да. Ние ще опитам да снабря някакво. някакво. Сините табелки, дето пише на нея Вилба, може да тръгнеш по пътя. Васко в тоя... Чай, Васко, за кой ти там? Сини табелки има... Накрая ще са. Горка или могилевка. Добре, май. Стой там. Да. Ще те вземе. Значи има част за твой калашник. Кой има част? Да. Аз примерно се намеря за моето... Замозан патрони. Окей. Новите. То сме за... Кога ми бе вижда? Чай, ти как виждаш работи си? Насни тап. Да, толкова тапма. Чай, ето и FN там какъвто е. Комбат най брат. И аз моим да. Комбат. Да. Сериозно е? Да, между другото... Аз съм много зле, имам кича найф, комбат найф. Намерих такова за... Винтовка. Какво? Пълнител за винтовка. Вижте. Винтовка е снайпер. Оня новия. Новия, да. Ами, давай аз мала му за него. Да, аз ти го дам. Да. Тук това е. тъч. Писано ти е с снайпер. Чакай, какво части за моя? Изгубих си екема. Какво? Какво? Сапресор или... Ти ми така получи се. Чакто... Служих с сапресор. Да, и аз имах сапресор. Ти нямаш време. Мога аз чак трябва така. Сега, между другото, имам комбат бутс и мога да сложа найфа в тях. Аре. Чай, комбат бутса, може да слагаш ножа? Да, ама само то. Хора, явно не ще ще в моят става. сървър. Брат, не можем. Да, баш в момента сме на тега. Са лехните влез. Чай, колко хора има в това сега? Просто няма да вестим да влезем. Не отиде тъпа барака, лехни влез. Брат, в момента сме на новото вест, искаме да разгледаме нещо. Сега ще влизам, успокой само малко. Не може всичко да стане на момента, когато искаш, брат. Пак ви тираш, айде. Да, окей. Окей, сега просто тук съм... Искаш ли ми екима? Искаш ли ми екима? Не бе. Такъв взел. Добре, сега след 10 минути. Още трябва да вереш, бе. Да, след 10 минути. Доверим се. Където нещо. Добре, ще легна се. Фак, зомби май. Какво зомби? Брат, как може да си изгубя екима, да, его е. Гейското зомби. Що? Я го бия, бе. Да, чай. Да, чувам там. Сега ще. Че стреля? Да, аз. Чай, опитвам се го целя обаче. Оцелих ли го? Да, ти го убия. Бати. Скараме акъла. Да. Ма е стремена многото е статия. Не, спокойно, аз съм с загущи. Чай, ти на екима ли си го сложи? Да. Сериозно може? Да. Брат, за си го загубих? Не, спокойно. Има ли за Магнум патрони? Ти какви са едни такива кръгли точка 300... Ще скано, и аз съм сега. Точка 357, да, кът на... такова. Да, за Магнум имам един пълнител. Магнум? Пистолета. Да. Я дай. Чай, смисъл оня кът на Рик. Ето, да. Виж, ще дропне, кът. Къде? Къде? Да. Да, Мекс. Аз само в този сървър ще играя вече, брат. Окей, вече си имам поне пистолетче, ари да сме. Да лутим бараките, вивкаме, ари. Да, ма е така потай там. Като левите ще дойде ли в моят сървър? Ами аз ще дойда, той не. Ще. На къде трябва да бъдеш? Ела, ема, виж. Сега си витирал, аз смени оръжията. Чай. Ма малко по-бързичко. Да.
Окей, ама... Тук някъде май биш бараката, не съм сигурен. Той ма е една барака, май. Бе, колко зомбита. Древна, просто. Едното го трябва. По-хубаво сега го убим, защото... Окей, убил го по-бързо. Ти ма грона? Не. Гръмнат сте? Не. Има игра много мало такова. Заключих вратата. Че? Намерих СКС. Аз съм. Окей. Фъргам той МП, ако искаш го вземе. Само да взема са пресва. Какъв е бърнат пода тука? Що така, бе? Чакай, им си имам. Шкулто. Добре, дай момент само. Чакай, аз казвам къде направо лето. Не, дай само да погледнем другата. Добре, добре, ама трябва да съм бърз. Не става ти, бе? Ами той ще стане. Той аз като цяло с малко ще трябва да стана. Добре, тук тук има от уния джомки. AK-S74. Нищо. Да. Те са якичка, ама няма го знам. Търса се брат винтовка, не би трябва така. SKS-чета, имам SKS. Чувам за... Да, аз ги чувам. И аз въди това, ще се наложи май да постреляш малко. Добре. Бързо да такова ми да лета. Добре, аз закам в ета, брат. Окей, Не такова опитно. къде сте? За тя. Дай в гората, ти в нея ще го гледам и там. Ако искаш ала, ако имаш 5 минути. Даже 2. Вевкаш? Да, лето. Окей. Не, иначе няма да мой деца към мен. Не, шмотят къде са жути. Ники, сигурен ще може да видиш. Аз мога, Окей. Какво викаш, Ники? Николай? Мога, просто в това време бъгнем се посети. Мага. Хубаво сега ще влеза при те. Само секунда. Чуеш ма? Окей, пребаса разговора. Екем. Ма, аз съм помнител за него тича. Окей, това ще стигна сигурно.